Така, приятели, това тук е нашата гордост. Това е нашето домати сорт Pink Rock, който го слагаме за първа година. Доста хубави отзиви бяхме чели за него, но човек докато не пробва, не вярва. Та решихме тази година да пробваме и не сме разочаровани. Сортът е изключително добър. Доста домати е намятало. Добре се справя с жегите. В момента, примерно на тази китка, най-големият домат е с диаметър може би около 5 см. Глупости, даже към 8. Както се вижда, почти всяко растение има по 2-3 китки с по няколко домата, които доста добре вървят. Просто уникално. Я да видим сега как е почвата. Това е земята, върху която се стъпва всеки божи ден. Уникум.